Слава на Бога! Останете до край, за да чуете това живото променящо получение за слава на живия Бог. Нека да се помолим. Господи, Отче святи, Татко небесни, благодарим Ти, че Твоята милост е нова всяка сутрин. Благодарим Ти, Господи, че отново може да застанем пред трона на Твоята благодат и да размишляваме върху Твоето животворящо Божие Слово. Дойди, Господи Исусе, мисли чрез мен, говори чрез мен. Ела, святи Божи души, помажи думите изказани от устата ми, тъй, щото да бъдат за благословение на всеки, който ги чуе. Аз ти благодаря, Господи, че за Тебе ни въжат пространство, обем и време. И те моля, Господи, изцели ни в дух, душа и тяло. Дай вяра на всеки, който има нужда от вяра. Помажи духовните ни уши и очи, тъй, щото да виждаме, да чуваме славата Ти, да виждаме, да чуваме за великите Божии дела в живота ни. Аз Ти благодаря, Господи, че всеки, който вярва в Тебе, в, в неговия живот ще съпътстват чудеса и знамения, защото Ти си велик Бог и величието Ти не може да бъде събрано от небесния простор. Но пак в милостта си, Господи Исусе, Ти даде Своя единороден Син, за да ни погине ни един, който вярва в Него. И Ти благодаря, Господи, че имаме привилегията чрез Него да се наричаме Божии чада. Благодаря Ти, Господи, че дори да не виждаме, дори да не чувстваме, Ти работиш и ще направиш това, което ще направиш, защото си този, който си. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Темата, която Бог ми вложи да говоря тази седмица, се казва "Благ език спомага да видиш растежа във вярата", казва Господ. Основният стих е Евреи 12 глава, 5 стих. Винаги казвам, че нещата, които говоря, променят първо моето естество на вяра. И ние трябва да знаем, че ако ни виждаме плодовете на Святия Дух в нашето ежедневие, чрез нашия начин на живот, на поведение, то ние не вървим в правилния Господен път. И нещо трябва да се промени. И това нещо винаги започва с нашето покаяние. Нека да прочетем Святото Писание заедно. "И забравили сте съвета, който ви увещава като синове. Сине мой, не презирай наказанието от Господа, нито отпадай духом, когато те изобличава Той. Защото Господ наказва онзи, когото люби, и бие всеки син, когото приема." Амин. Добър и верен, благ е нашия Бог. Ако ти не познаваш триединния свят Бог, за който говоря, покай се, като изповяда с устните си, че Исус Христос е Господ, че ако ли безславен Бог, още от преди създаването на света, смири себе си, за да изпълни волята на Отец и дойде като човек, зачнат чрез Светия Дух в Девица Мария, живя безгрешен живот, бе раснат за греховете ти, взе проклятието на съвършения Божий закон, като го изпълни, за да ти подари вечен живот. Повярвай със сърцето ти, че Бога Отца го възкреси от мъртвите и Господ Исус ще се върне в славата на Отца и тогава ще се спасиш, новородиш духовно, но знай, че ако стоиш до край, само тогава ще видиш Божието лице. А ти, който наричаш себе си християнин, познавайки Господ Исус, с благ език трябва да минаваш всяко едно изпитание. Думата благ означава кротък, мил, добър, приятен, мек, топъл. Може да означава и сладък, за блага ракия, разбира се. Бог ни казва ясно: не презирай наказания и не отпадай духом. По-лесно е в трудна ситуация, подадени на нашите емоции и чувства, да сме обратното на благи, да роптаем, да сме изнервени на положението, на другите, на нас самите.
Често в такава ситуация не, трябва да разсъждаваме и тези ситуации, чуеме много добре, винаги идват, когато сме направили голяма крачка на вяра, след като сме жертвали на Бог и Бог е отключил духовния свят, ново благословение и нов хоризонт, нова територия. Тогава е важно дали нещо от старата ни същност е останало, но как да разберем ние, които сме пръст от пръста, ако Бог не ни го покаже в милостта си? Посланието на Яков, 3 глава, 8 до 12 стих. Но никой човек не може да укроти езика си. Но никой човек не може да укроти езика. Буйно зло е, пълен е с смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същата уста излизат благословени и проклятия. Братя мои, това не трябва да бъде така. Изворът пуска ли от същото отверстие сладка вода и горчива? Възможно ли е, братя мои, смокинята да роди маслини или лозата смокини? Така също не може един извор да дава солена и сладка вода. Амин. Нашия Господ ни казва, че благия език не е наше отдело или способност, а външен белег на промяната вътре в нас, дело на Святия Дух. Лесно е да сме кротки, добри, мили, когато всичко ни е наред. Обаче, ако не стане според нашето виждане, често променяме начина си на говорене. И тук имаш избор. Бог ти е дал свободна воля. Дали ще продължиш да действаш и говориш със страха, който имаш от Бог и те предпазва и така да устоиш и Бог да ти даде благодат, чрез която да ти помогне да укротиш езика ти, или ще се подадеш на твоята плът. Често водени от плътското желание, когато се случва в нашите очи наглед нещо лошо, ние вместо да благославяме Бог, други хора или себе си, обичаме да драматизираме, да омаловажаваме нас самите. Ако си готов с говорене да разрушиш изграденото от Бог, значи то не е поставено на крайъгълния камък Господ Исус Христос. Ако нямаш Божия мир в сърцето, опитай да изречеш блага дума. Не можеш. Как да стане, като всичко ти ври и кипи отвътре? Един от плодовете на Святия Дух е благост. Когато от устните ни излиза благ език, тогава може да видим, че ние възмъжаваме във вярата. Тогава може да видим любовта на Господа Исуса Христа към нас и нашата към Него в действие, защото богобоязъм ни предпазва от греха. Искаме да познаваме Господа, тогава трябва да приемем Неговото наказание, като превенция да не поемем по грешния път. Когато ти и твоето мислене отсяваш на кому да говориш благо, ти вече съгрешаваш. Благото говорене не означава да говориш само позитивни неща. Напротив, благото говорене означава с Божията любов и кротост да говориш истина, било тя назидателна и болезнена, но забележи, никога изглеждаща като упрек. Защото Господ не те упрекна в любовта си, а даде най-милото, което имаше, единородния Божи син, за да ни погинеш. Господ Исус Христос показа благост и каза, прости им, защото не знаят какво вършат. Ако нямаш благ език към всичко, то още ще разбереш, че нямаш нужното освещение в Христос, за да може Святия Дух да даде плод благост в теб. Не казвай, аз служа, аз вярвам силно, защото Господ Исус каза, по плодовете им ще ги познаете. Благ език означава да говориш също толкова, колкото трябва. В Притчи, 10 глава, 19 стих. В многото говорене грехът е неизбежен, а който въздържа устните си е разумен. Виждали сте вярващи хора, които идват и направо те обсебват с говорене и използват добродушието на християнското сърце?
Аз съм виждал много, които ти казват колко са зле, каква пустиня са. В говоренето вместо благост виждаме самосъжаление, самоосъждение, жалост. Даже не се усещат, че по този начин огажат на плътта си, на разочарованието от своето очакване и така презират наказанието от Господа и отпадат духом. Благия език съгражда ултара на вяра в другия, а когато служиш на другите и твоята вяра ще бъде съградена от Святия Дух, като изкусен строител, тухла по тухла. Не се страхувай да служиш, да помагаш. Не оставя и някой да ти вземе увереността в Господа, особено човек твърдящ, че е вярваш и на Божен. Бъди трезвен в разума си чрез Божието Слово. И ако на думите на такъв набожен човек будат притеснения, а не изобличения в теб, знай, че Бог ти го изпраща, за да изпита сърцето ти. На такъв човек говори благо и провери казаното от устата му чрез Библията. Ние трябва да знаем, че Бог очаква от нас, когато Божието Слово е пред очите ни, то да увещава сърцето ни и да ни и така да се изправим с вяра и благостта на Господа да привърже нашите рани и да разберем, че дори, че Бог е огън пояждащ, то е за наше добро. Посланието на апостол Яков, 5 глава, 9 и 10 стих. Останете и вие твърди, укрепете сърцата си, защото Господното пришествие наближи. Не роптайте един против друг, братя, за да не бъдете съдени. Ето, съдията седи пред вратите. Амин. Ние виждаме, че ако няма благост в езика ни във всяка една ситуация, ние не сме пълноценни в нашата вяра, че дори и казваме обичам Бог в църквата и насаме, дори да го казваме, липса на благост в нашия език към онези най-малките в обществото, към онази професия, която най-презряна, която е най-елементарна, ще разкрие дали сме разбрали Божието сърце, че пред Бог всички са равни. А ако пред Бог всички са равни, ти защо се бунтуваш срещу Създателя си и мислиш, че си нещо повече заради милостта Божия, че ти е дал способност и сполука в делата ти. И ти с това нещо си повече от другите. Чуйте ме, свещеници, пастори, християни, ако вие нямате сърце да послужите на всеки, държите се на разстояние, понеже сте разпознаваеми, използвате други вярващи да вършат вашата работа, вие вече съгрешавате. Защо се мислите, че сте повече от нашия Спасител Господ Исус Христос, който го натискаха тълпите и пак говореше благо, а вие правите зло пред Бог, като се държите арогантно, а в погледа ви вместо благост и любов, състрадание и съчувствие има погнуса от немотията на човек. Ето Господ казва на вас, покайте се, защото аз ще се погнуся от вашето нечестие, от това, че учите на моите повели, а самите вие не спазвате заповедите ми, защото като викне сиромаха, аз ще го чуя и ще му отговоря с благост, а вие като сте го пренебрегвали, аз вас ще пренебрегна. Затова покайте се и аз ще ви простя и ще отмия от вас греха ви. Амин. Приятелю, не ще дойде, а идва време, когато Духът на Бога ще се лее. Времето е дошло. Бог събра народа си Израил и ни присъди в него чрез Господ Исус Христос. Беззаконието се лее, както никой друг път. Йоги, учители, гурута, New Age движения, дановизъм говорят за последните времена. Опитва се да узаконят обратните наклонности. Все неща мерзост пред Господа. В тези епохиални времена, в тези епични времена, Бог ще издигне люди от народа, които са готови да се доверят на Бог, да направи чудеса и знамения, за да се прибавят спасените към числото на Бог. Бързай да кажеш, Господи, използвай мен.
Готов съм да ти се доверя, но ако нямаш благ език, крото смирение означава още, че не познаваш Бог. Затова бързай да го потърсиш по нов начин. Господ ще е с теб и ще е до теб и ще те изгражда, защото Господ е благ. И понеже Господ е благ, бъди и ти благ, като се молиш Бог да те променя. Не бъди като онези служители, които се подиграват и които поражда съблазни, които издигат себе си, а говори благо и знай, че когато един грешник се кае, то цялото небе се радва. Знай, че няма значение дали си най-добрият оратор, дали заекваш, дали можеш или не можеш. Бог ще ти съгради, когато сложиш пред тебе Бог. А сложил ли си го пред тебе, ти просто не може да останеш същия и да не говориш благо. Йов, 5 глава, 17 стих. Ето, блажен е онзи човек, когато Бог изобличава. Затова не презирай наказанието всемогъщия, защото той наранява, той и превързва, порязва и неговите ръце изцеляват. В 6 беди ще те избави, дори в 7-та няма да те достигне зло. Глас ще ти откупи от смърт и във война от силата на меча. От бича на езика ще бъдеш опазен и не ще се оплашиш от погибел, когато дойде. На погибелта и на глада ще се присмиваш и не ще се оплашиш от земните зверове, защото ще има спогодба с камъните на полето. И дивите зверове ще бъдат в мир с тебе и ще познаеш, че шатърът ти е в мир и когато посетиш кошарата си, няма да намериш нищо да ти липсва. Амин. Ако, както казах, Твоя Бог е благ към тебе, така говори благо към тези, които заслужават наказания. Благото говорене означава, че трябва да си съгласен с неправдата, с нечестието, с лъжата или да толерираш лошото държание. Благото говорене означава да говориш истината според Божието Слово. Било тя, както казах, тежка, лека, но с Божията любов. Когато Давид съгреши и прелюбодейства, пророк Натан отиде при него, за да му съобщи Божието наказание, но почна с благост, като му разказа първо притча, за да може Давидовото сърце да осъзнае, че съгрешил, да осъзнае, че греха има последствия, да осъзнае Господната любов и да се покае и Господ Исус Христос да му прости греховете. Давид познаваше Господ Исус Христос, защото рече: Господ каза на моя Господ. И тук вметвам, че Господ Исус Христос е все присъстващ във времето, както Бог Отца, а не само след въплъщението му като човек. И така помни, ако в думите ти няма благост към начинът ти на общуване, а вместо това има други реакции, ти още не си познал Господа. Благ език не е човешко качество или черта на човешка характер, а е плод на Святия Дух, резултат на вътрешната промяна на Господа Исус Христа в нашата идентичност. И ще завърша с една молитва. Господи, Отче святи, Татко Небесни, прости ни, когато сме реагирали агресивно, сприхаво, прости ни, когато сме реагирали несправедливо към тези, които обичаме или не обичаме. Дойди, Господи Исусе, променяй ни, направи ни съдове за почетна употреба. Моля те, святи души, дай плод, благост и кротост в нашето сърце. Аз ти благодаря, Господи Исусе, че ни променяш. Благодаря ти, святи Божи души, че ни променяш. Научи ни, Господи, да не слагаме нищо човешко, но да знаем, че ние имаме лична отговорност и ти ни дава сила да действаме, но всичко е чрез Тебе и за Тебе. Благодаря ти, Господи, че всяко едно сърце, изслушало това поучение, ще бъде променено в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Приятелю, ти, който изслуша това поучение до края, покай се, небесното царство наближи. Бог те обича. Заповядай на нашите богослужения.
Църква Нов живот, град Хисаря, където имам привилегията да служа неделя от 10 часа, където твой живот ще бъде променен. Църква Филаделфия, която посещавам, град Пловдив, събота, 6 часа, бизнес парк в Лавия. Църква Филаделфия, град Бургас, неделя. Има клон и в Бургас. Църква Филаделфия, град Бургас, неделя, улица Шеново, номер 5. Вземи решения и бъди дързостен и смел и ще видиш слава Господна, защото нашия Бог е благ. Бъдете благословени и благодата на Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин.